Как го пазят? Той като падне другите те да го пазят. Говорим на български, че да те разбера, да. Добре, няма кого. Няма линия, виж всичките са отзади. Аз не знам правилата, за кого ни подават, много я задържат да себе си. Влезна, направи като... Аз влезна, а? Не. Тренировка за да даде на Ази, че и сам отзади, разбираш, беше сам до линията. И той ми вика, Анчо, ама те не го видя. Така, защото беше сам точно деца фърли, беше до него беше Анжел.